Здравейте, потребители на VBox 7. Връщаме се отново, за да направим вторият етаж. В този епизод искам, вижте сега, ще правя вторият етаж. След като правя вторият етаж, искам долу в коментарите да ми оставяте коментар и да пишете какво искам да правя. Което много ме заинтригува, ще го направя и така. Така, да започваме. От какво да направя къщата? Смятам да я направя... не знам аз какво да ще направя. Може би... Не смятам да правя вторият етаж. Смятах да го правя от... И аз не знам всъщност. Смятам да го правя от... Така... Не. О, фак. Нещо се обърка. Не. Така. Така. Това тук. Горе, тук горе. Ще са ми само спалните. Тук горе ще се направи само спални. Тук като вали пък ще влиза вода. О, ще го сложа отгоре с... Ще му сложа кълъстон. Или нещо подобно. Така... Фак. Така... Тук става много факнато. Защото вижте, имам само на такова. И да видим как ще го направим. Така. Добре. Не. Чакай сега. Fuck you, bitch. Много съм тъп. Чакай сега малко. Смятам всеки етаж да си има по... Спомням да си има по една малка тераска. Смятах да го правя и ще се наложи. Опа. Извинявам се за това, което видяхте току-що. Така, а тук не беше нужно всъщност. Не, фак. Така. Не. Какво направих? Надявам се. Оставете, също така иска да ви кажа да оставите коментари долу под клипът, ако ви е харесал. Извинете, ако ви е харесала моята къща. По принцип аз съм про-билдър, не съм най-добрият, който строи къщи, но се опитвам да бъда такъв. Смятам тук да има 3 спални. Смятам тук да има 3 спални, да. Така. Опа. Така. Всъщност аз играм Майнкрафт от доста малко време. Сигурно играя около само година някъде. Защото преди имах слаб компютър и много ми лагише и по принцип много исках да играя, но сега имам нов силен компютър. 4 ядрен по 2,60 и видеокарта на 1 гигабайт. Така.
Не знам защо фокусът ми е толкова ниско. Както виждате. Така. Аз съм доста факната тук за втория етаж. Добре, така да бъде. Още един. Така. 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 Защо го сложих тук всъщност? Някой да ме пита. Аз не знам. Ще имам на тераса. Не. Да. Така. Да. Сложим малко джумици. Така сложим. Така. И мисля, че са достатъчно. Да сложим тавана. Да го направят кръстом. Ако да го направя така, да бъдат кръстом. И така смятам да е нещо това в стаята, понеже аз строям много бавно, не е чак толкова много бавно, този го така ще направя за един ден. Да, имам врата. Защо не става? Да, фак. Вижте какво е стана, какво съм идиот. Трябва да сложа така. Така.
Така. Тук да сложа стъкло. Смятам да приключим този епизод. В следващия епизод ще довършим тази стая. Ще го качвам за VBOX. За VBOX има лимит, който ме дразни и също така ме дразни, че нямат значки за авторски клипове, което много ме дразни. И така, ще се видим в следващия епизод, така както ви казах. В коментарите не оставяйте долу дали ви харесват къщата. Също така оставяйте коментари какво искам да правя. Добре, това беше от мен, Пекан, и ще се видим в следващия епизод на Minecraft. Довиждане!